наистина става точно по микрофон, защото когато подлежи кара на представянето и програма за благодарности. И знам, че християни ще поиска да каже няма много благодарност, но аз ще се предавам като някъде с правото заедно с моите колеги да станеш като домакини, защото все пак трябва да споменем и хората, които работиха по тази книга. Редакторката Диха Василева, проректорката Танка Симеонова, Вики Иванова, която успя да разкрие изображението, което послужи за корица на тази книга, Лъчо Касапов, оформителя на книгата. Така че, мисля, че може да поздравим с това. Когато работихме по тази книга, ни беше приятно. Ние работихме заедно по тази книга. По малко подробности, които имахме да уточним, дори и по това представяне. Така че бих искал тук от всички да ви благодаря. Сега вече ще молим християни да дойдат. Тя ме предупреди, че няма да говори дълго и ме попита как е точно наименованието на моята длъжност, като се надявам, че тази подробност ще е пропусна. В лицето на директора на издателство Егмонт, Георги Александров, искам да благодаря на издателския екип, който с висок професионализъм, с вкус и прецизност превърна този ръкопис, последния ръкопис на Ясен Антов, го превърна в книга и го предоставя в ръцете на читателите, на писателя. Искам да благодаря на писателя Любомир Бенски, който макар и сравнително млад човек може да бъде обявен за ветеран, автор на угодни, сладки приказки при откриване, при представяне на новите книги на Ясен. Благодаря на актьора Велич Ушев, който със своя усет към писаното слово се умява с една пластичност на скулптор да предостави другото измерение на изящната словесност пред публиката. Благодаря и на пианиста Спиров, който през цялото време изпълняваше музика на Гершвин, един от любимите композитори на Ясен. Благодаря на всички, които присъстват тук и които по този начин станаха съпричастни към днешния ден.
че вместо да кажа няколко заключителни думи, ще кина на бързо една историка, която научих само при два дни, тъй като е свързана с пияно. Тогава 6-годишната внучка на Ясен чува, че Християн е разправя как Ясен е свирил доста време като малък и по-точно като млад, но понякъде съжалява, че не е станал професионален пианист. Тя казва: добре, аз сега тогава ще я добре науча. Дядо, права да те науча малко да го свири. Той е седнал на пианото и свирил нещо, и тя се върнала после прибави си и тя попита: как мина, научи ли го да свири на пиано? Спя ли се с твоя помощ? И каза, помисля, Мария, казва: не, не, той дядо сам се справи добре. Така че нека да си пожелаем случките, които ни се случват, да бъдат добри, да бъдат едни хубави истории, такива, каквито Ясен винаги умееше да разказва, с една усмивка, която дори от малката тъга правеше малка радост. С благодарност, че сме заедно, бих искал да кажа още веднъж на добра част на тази книга. Надявам се, имате желание да поостанем още малко заедно. Затова ще ви поканя на чаша вино. Не бързайте да се тръгвате. Надявам се, че ви е приятно и ще има много приятни приключения с книги, които ще ни изпълват с благодарност.